Имам а, наистина искреното удоволствие да представя на да българските читатели една изключително интересна книга, която надявам се ще бъде само началото на една поредица с запознаване с темата и с автора. Темата това разбира се е Китай, който е неизбродим исторически, цивилизационен, културен, ментален, философски, економически. А авторът това е Николай Вавилов, един от най-добрите руски китайсти в момента, относително млад човек с невероятна дълбочина на, на неговия анализ и изключителното му познаване на материята, китайското общество. Вавилов владее и четирите основни китайски езика, една от големите и интересни изненади за всеки, който не е запознат с спецификите на Китай. Вавилов е най-ти с спецификите на политическите, економическите и задколисните интриги на съвременен Китай. Книгата, която Искам да представя, се нарича Некороновените крале на Червен Китай и представлява едно обобщение от наблюдение на Вавилов за последните 10-15 години в съвременните политически и економически трансформации на съвременен Китай. Тя разкрива неподозирани дълбочини за битките на различните елити вътре в висшето китайско ръководство и най-вече обособяването на двете важни групировки, така наречените милитариско националистическа групировка, начало с сегашния президент Си Зинпин, от една страна и от друга, така наречените китайски консумолци. Т.е. онази групировка, която а, акцентира върху специфичните и много тесни отношения с Съединените щати в рамките на една глобалистична верига, в която Китай ще играе ролята на подчинена верига. Точно това не иска групировката на Си Зинпин, и Вавилов изключително детайлно, прецизно и бих казал с невероятна дълбочина разкрива пред българския читател. Изключителен шанс е за българския читател да прочете тази книга, тъй като не са толкова много грамотните, професионалните, непредобедени анализи за съвременния Китай, една страна колкото голяма и толкова неизвестна за българския читател. Горещо ви препоръчвам книгата.